Остани до края на видеото, за да разбереш как постигнах тази празнична визия с продуктите на Пиер Карден. Започвам с фондютена Photo Glow, който осигурява сияйно и естествено покритие. Продължавам с водоустойчивия молив цвят 200, който издържа през целия ден. Добавям блясък с течния хайлайтер Glow Creator. Нанасям го върху очите. Вау! Подчертавам очите си с водоустойчивата очна линия Fine Liner Waterproof, която осигурява идеално гладка и прецизна линия. За да завърша очите си, използвам спиралата Water & Tears Proof, която придава обем и дължина. Един малък хак от мен. Използвайте червилото за руш. Запечатвам кремообразните продукти с пудра. А вие знаехте ли, че може да използвате молива си за вежди върху устни? Ако не знаехте, пробвайте го. След молива нанасям течния гланц Stay Long Lipstick в цвят 326. Добавям хайлайтер, а вие може да добавите своя любим продукт на Пиер Карден на glamour.bg.